Какво става, хора? Аз съм Nexus и това е третия епизод от нашата кариера Road to Glory. Преди да започна клипа искам да ви честита Коледа на всички, да сте живи и здрави, да получите каквито искате подаръци и всичко най-най. След това сега ще продължим с коментарите, които вие написахте. Имаше коментар, който човекът ме беше попитал защо продавам контрактите и ще му отговоря, че отначало има всеки играч, който така повечето играчи, ето сега ще ви покажа в самия клуб, имат по 40, по 50, мисля, че контрактите бронзовите, и от тези безплатните пакове аз ги пускам, защото наистина не ми трябват. Ето, места си, че тъй като ми е безплатен, има 42 този играч. Така направих няколко трансфера, но нали, ето виждате, всички тук са по 45 и затова ги пускам. И има отначало контракти, надолу пак от начало, ето сравнително имаме. След това за трансферите беше предложен Рун Коне, който е добър вариант, бих казал, и може да спа на него, но бих казал, че двойката, която беше предложена, Лукако и Бентеке, ми хареса най-много. Те са черни, много малко звучи расистко, обаче са много добри, много двама брати са, ако някой не знаят. Лукако е по-малки, и двамата са над 80 физика, 80 пейс, 80 шут, някъде дриблинг, много стабилни нападатели са и на тях ще се спра. Съжалявам, ако някой има други очаквания, но като за сега нали, теж са. И спрях се на Мамаду Сакова в дефанзивен план. Без закупен Фелипе Кутиньо, докато не снимах, взех го наистина много ефтино. Просто този играч исках да го пробвам и просто много исках да си го купа. И така, днес ще изиграме пак два матча и сега ако победиме, което мисля, че ще направим в следващият двубой, ще вземем титлата, като е 2К или 1600, 2К трябва да е. Да, 2К. И нека да започваме. Преди това забравих тук да отворя, има безплатен пакет, който не можем, голте, което е хубаво, не можем да продаваме нещата в него, но все е нещо. И тези неща ще са ни от полза определено. Да, тъй че ще ги взема. И също още нещо забравих. Имаше въпрос какво значи морал. Не знам какво точно, но определено има разлика, когато морала на играчите е на максимум и когато е на максимум те играят по-добре, надъхани са, кефът се и като цяло играят много по-добре. Това е, което мога да кажа за морала. Ако някой има по-точно определение, може да напише в коментарите. И на мен ще има от полза и някой друг, който не знае. Промените по състава след безплатния пакет, тъй че вече може да се върнем към нали, двата двубоя, които трябва да изиграем. Ето го нашият опонент. Неговият любим отбор е Барселона, както се вижда. Има 4 загуби, а ние имаме 3 игри, 3 победи, което ни дава само добри надежди за това, че ще се надяваме, че имаме шанса да го победим. И добре дошли на Таун Парк в следващия матч от нали, нашия сезон, сесия в отряда. И да започваме. Възможност за авион. От него Ланяма. Ланяма стреля, Виктор Ланяма спасява. Тук трябваше да отбележим, но нищо. Първа възможност за нашия отбор и гол. И няма. Центриране.
към Настасич. Не точно. Баркли. Айде да минаваш ги на мета. Играчи са бронз. И страна Дикера. Отново спасяване. Какъв е този бронз вратар? Не се знае, просто 61 оверал ли беше. Не знам, ама просто не мога му вкараш. Пореден изстрел, но не точен. Вион изжие сам също вратаря. Вион. Стреля 1 на 0. Вион белязва в 45-та минута. Точно преди края на полувремето ние повеждаме абсолютно, ама абсолютно заслужено. Няма какво повече да кажа. Пълно. Но си пасен, брат. И той отбелязва, играта лагва. И той отбелязва, където... Не, нямам думи. Съжалявам, хора, обаче не е нормално. Първи ли му е, втори ли му е изстрел, не знам, и вкарва, защото не знам, ще бъдата игра лагна. И така. Един. Край на първото по време е равенство, което не трябва да бъде равенство. Трябваше да свърши по времето. Просто се вижда, че да, аз им 5 изстрела, 3 точни, 1 гол. Той има 2 изстрела, 1 точен и 1 гол. Няма какво го коментирам. Какви са тия подавания, брат? Няма, беше в засада и без това не вкарва. Играта лагва. Отново. Ето, отново Анди Керол. Това няма да бъде изрязано, просто за да се види за какво става въпрос. Защо не мога да го поведя? Вион излиза сам. Вион не може да вкара сам също вратаря. Нямам думи, хора. Абсолютно нямам думи как Вион не може да вкара сам също вратаря. Сам също вратаря си и да стереш в него. Това е просто върха на сладоледа, тортата, сладоледа с тортата, не кажа на кой върх. И това е краят на матча, дами и господа, абсолютно незаслужено, ние взимаме точка, само си губим времето. Мерси, че левел апнах. Но човек му се разваля настроението. Кое това е? Още един пакет. Това е от безплатен. След матча ще отворим Silver Pack. Нещо интересно. Тези неща отиват да се продадат, за изкараме пари за трансферите след втория матч. Ето го е нашият опонент. Има 2 загуби. Любимият му отбор би трябвало да е Реал Мадрид и Лараменди. Лихтенщайн има... бих казал, че атаката му е сравнително слаба, ми изглежда. Пак ще видим какво ще се случи в двубоя. Първи съдийски сигнал за този двубой и ние започваме. Фелипе Кутиньо, новия ни трансфер. Кутиньо 1-0. Мисля, че ще вземем този двубой много лесно. Кутиньо тук добър изстрел, просто нямаше място просто да сгреши от така дистанция. Жълт картон. И ние започваме. Комплейтнали сме achievement. Баркли. Рос Баркли. О, какъв гол. Какъв гол на Рос Баркли. Наистина красиво попадение. Този матч може да свърши в началото. Нека видим отново. Съжалявам, натиснах да го скипнем, но може да го видите. Кутиньо.
Минава покрай още един Фелипе Кутиньо. Кутиньо излиза сам също вратаря. Още един гол за Фелипе Кутиньо. Ето е нашият магиосник Фелипе Кутиньо. Наистина не му е трудно, но пък вкарва гола. 3-0. Това може да е Rage Quit. И да, дами и господа, това е първият ни Rage Quit. Йей! Да. Момчето Rage Quit-на. И така. Взема 3 точки и абсолютно нека 3 стрел, 3 точни, 3 goal position. Това почти не беше пипал топката. Съм сам в началото. И ние отиваме в 9-та дивизия. Взимаме сумата от 177 coins, която не ни помага особено, но нищо. Изпълнихме achievement и дано има нещо хубаво. Малко пари винаги се ползва. Така, сега ще се отучим към трансферите. Искам да махна това момчевион. Не ме кефи. След този пропуск просто да кажем, че ми падна в очите. И на него място ще отиде или Ромело Лукако, или Кристиан Бентеке, който е по-ефтин от тях, ще го купя и надявам се да не останат пари тук да се закупи Мамаду Сако. Ако пък останат още някакви пари, ще подсилим халфата линия или левия бек. За сега Седрик в дясно ще стои, докато не си купим друг. Той има удобна формацията, но просто не е точният играч за нас. И това ще е нашият трансфер. Бентеке ще дойде в нашия отбор. 24 контакта и ние го купуваме. Мамаду Сако за 1000, мисля, че е на оферта, или 1500 за 1000. Тама ще имаме малко пари. И това ще бъдат нашите покупки, трансфери за този епизод. Подсилихме нашия отбор. В следващия епизод ние ще започнем борбата в 9-та дивизия и ще видим как там ще се развие действието. Нека видим сега как ще стане нашият отбор. Трябва да сменя информацията на Бентеке. Така. И тук Мамаду Сако. Мисля, че се получава добър, наистина приемлив добър. И така. В края на епизода сме дойде време за изненадата, която ви обещах. Всички знаят, че сега е Коледа и има празници. И аз реших да направя giveaway, което не е много, но ще е giveaway на 20 000 coins в FIFA World. Как става начинът на записване? В коментарите ще запишете запис и ще се абонирате и ще харесате клипа. Като изтегли човек, теглянето ще бъде на 31, няма да бъде в 12 часа, ще бъде може би след обяд, ще видим. Ако човекът не ми отговори до 2-3 дена, не се разберем, ще бъде изтеглен втори, който ще бъде изтеглен в същия клип. И надявам се клипът да ви е харесал. Може да харесате, да се абонирате, да коментирате. Имаме левбек за намиране и дефанзивен халф. Наистина, би трябвало да се усетите, че няма да платим за Лейтън Бейс и
примерно Яя Туре тук, и за по-евтини играчи, които не влизат в бюджета. Това беше от мен, хора. Аз съм Nexus и до следващия път.